И бързо разбрахте. Интригата. Да, има някакъв спор, защото по принцип се гласува решението на комисията. Решението на комисията е да се отхвърли референдума. А госпожа Кирова обяви обратно, който е за да гласува за референдума, който е против да гласува против. И стана едно объркване, което сега юристите да изчистят. Да не се окаже, че всъщност е минало решението. И то с гласовете на тези, които не искаха референдум. Защото знаете каква е процедурата, принципната в гласуването. Гласува се предложението на комисията. Становището на комисията е против. И стана едно обратно гласуване, поради това, че госпожа Кирова обяви обратно. Сега да го мислят юристите от управляващото мнозинство. И от уважение към тези над 400 000 души, ние подкрепихме референдума. Сега как да се гласува за или против, те ще преценят.